Група тинейджери демонстрираха непристойно поведение край паметника на Петко и Пенчо Славейкови на едноименния столичен площад. В видеоклип, публикуван първо във Фейсбук, групата забелязано в София, а след това и в Ютуб, се вижда как няколко момчета и момичета са наобиколили паметника, държейки цигари и близалки в ръцете си. Те танцуват, оттърквайки се в фигурите на Петко и Пенчо Славейкови, с движения, подходящи за стриптиз-клуб. Едно от момчетата снима с телефона си грозната сцена. Поведението на родните тинеджери предизвика вълна от негативни коментари в социалните мрежи. Паметникът не за първи път е обект на негативни прояви. Припомняме, че наскоро бе откраднат бастунът, на който фигурата на Пенчо Славейков се подпира. А преди седмица бе поставен нов бастун на скулптурата